Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Gplay TV. Добре дошли обратно в поредната доза Overwatch. Аз не съм NoThanks, но той за щастие е на почивка в Прага и се надяваме, че пие някакви готини бирички или поне така ми навява неговия Instagram. Аз съм Стаки и тук до мен е Танграта, Стефчо, обратно за малко Overwatch. Последният път, когато си говорихме, беше преди 4 седмици. Какво се случи в този период от време? Какво става? Еми, като цяло Stage 4 приключи... Stage 4 на... На Overwatch лигата приключи. Това означава, че самия сезон приключи, като в момента остават само плейофите, които са четвъртфиналите, полуфинала и гранд финала. Добре, значи в плейофите, в тези полуфинал, гранд и така нататък, 6 отбора са се класирали, нали? Точно така, да. Добре, значи правилно съм си мислил. Добре, да, но преди да стигнем до плейофите, нещо ново и пикантно случи ли се въобще в света на Overwatch? Ами като цяло Hastro, който е силата на Envious, сподели, че вече са много доволни от успеха, който е направил Overwatch League. И това, че в началото е имало много съмнения като към това как дали ще се справи, дали е всичко точно. Как, нали, защото... Мисля, става въпрос за Envious отбора, защото той е имал някакъв... Мисля, чудо се дали да вземе League of Legends отбор или Overwatch отбор. И е избрал Overwatch отбор и сега е супер доволен от избора си. Точно така, да. Ясно. И Монте Кристо точно това му вика, нали, че нали, ето видя, казах ти, че трябва да избереш слот в Overwatch и сега си топ. Добре. Ясно. Еми да, поне по модерния свят се случват Overwatch отбори, в немодерния свят не чак толкова много. А някакви трансфери, нещо случи ли се? Като цяло не е имало, дори за този дълъг период от 4 седмици, не е имало почти никакви трансфери. Първо, защото трансферният прозорец е затворен за играчите и другото, което е, че като цяло вече приключва самия сезон и може би това също е една от причините. Да, и то няма смисъл да се сменят отборите, защото те вече са се нагодили и са се напаснали. А очакваш ли да видим някакви нови трансфери и много ли ще бъдат, щом приключат плейофите? Разбира се, то даже се очакват и нови отбори, така че определено ще има доста интересни трансфери и така нататък. Супер, супер. Добре. Иначе за момент само MG от Shanghai Dragons напусна, защото все пак нямат такова добро представяне, даже имат много, представянето им е доста зле, както мога ще видим крайната класация на представянето в групите след съвсем малко, надявам се. Да. Добре, де. И то всъщност реално като приключи целият Stage 4 и тогава вече стана ясно, да, всъщност ето ги. Ето го, крайното класиране. Да, Shanghai Dragons последни, нормално, аз съм там на място на този пич MG и аз се напусна веднага. Това, което е, че това е, нали, отбора, който е с най-лошия статс в e-спорт като цяло, Shanghai Dragons 0-40. Те са моите хора. Това, което се шегуваха в нета, че един вид това съм най-консистент отбора. Няма мърда. Няма спор, това са най-консистент отбора. И четирите стейджа на 12-то място винаги са залепени. Добре, значи искаш да ми кажеш, че там някакъв менеджер, някакъв пич платил някакви бесни пари, 7 цифрени, за да играят тези пичове там и те са някакви 0 победи и 40 загуби. Да, точно така. То това е малко. Причината е също така, че NetEase е там този партньор на Blizzard, всъщност държат отбора. Да. Така че може да има някакви врътки или да... Може да, примерно... има някаква схема. Да, 100%. Добре. Окей, те, които завършиха втори, всъщност те са за Нью Йорк Екселсиор. Да. Те завършват първи, нали, на стендинга, обаче завършиха втори на плейофите за Stage 4. Демек, понеже всеки стейдж си има плейофи. Демек сега няма 4 сезона в Даскал, обаче после имаше финална оценка. Точно така, да. Okay. Да. Те завършват първи, но като цяло в този Stage 4 имаха... В началото имаха силно представяне, след което като си гарантираха това първо място, след това вече почнаха по-слабо да играят. Но или по-скоро да си пазят някакви тактики, или да си пазят енергията за плейофите, нещо такова. Точно така, това е, че малко като отпочивка, нали, казах също така, че искат да си дадат, защото един вид това е, все пак, нали, цял сезон са... грайндвали яко да са на първо място, така че това според мен си е напълно заслужена почивка. Не, мисля, да ги видим на плейофите как ще се представят и какво ще се случи. Ще помоля да видим финалния бракет, който е именно
Boston Uprising срещу Philadelphia Fusion. Това е в четвъртфиналите, точно така. И Los Angeles Gladiators срещу London Spitfire. И виждаме двамата фаворита, ранг 1 и ранг 2 в класирането. Нью Йорк и LA. Така че, да, готино. Като цяло плейофите стартират на 11 юли, до 21 юли, до 21 юли ще се играят полуфиналите, като на 27 и 28 ще се играят вече финалите в Барклис центъра в Нью Йорк. Чакай, значи започват на 11 юли. 11 юли, да. 11 юли. Добре, от колко часа българско време може да гледам който и да е матч? Още не са зададени като време, нали? Като време? Добре, да. А горе-долу някаква идея имаш ли? Мисля, дали започва 12 часа през нощта българско време или в 3 през нощта? Пак според мен ще е някъде към 1 часа, пак ще е някакво кофти или 2 часа за българите, но ще видим как ще има добре, време. Добре. Другото е, че наградния фонд на самите плейофи ще е 1 700 000 долара, като за това първо... Това са ни джобните тук за 3 дни. Като за първо място ще наградят 1 милион, второ място 400 хиляди, трето и четвърто място по 100 хиляди и пето и шесто място по 50 хиляди долара. Готино е, да, демек, всеки, който се е класирал в този плейоф бракет, взима по нещичко. Да, да. Макар да. И петия и шестия да взимат по 50 хиляди. Все пак те са най-добрите отбора за четирите сезона, това са шесте най-добри отбора. Като какво може да кажем за тях? Boston Uprising, примерно, имаха много силно представяне трети сезон и спечелиха, нали, по точки с 11-0 ли бяха, в смисъл бяха без загуба този стейдж. Но просто после, след като влезе Бриджит в метата, смени я изцяло. Имаха проблеми, техният коуч напусна. И не са успели да се нагодят вече и така нататък, но все пак са успели да се класират. Точно така, да. Смяташ ли, че те ще продължат или Philadelphia Fusion ще им се опънат? Според мен, като цяло Philadelphia Fusion имат по-голям шанс, като те са, като цяло са по-консистент отбора, нали, от Stage 1 до Stage 4, поне лично не, въпреки че Boston са ми фаворити. Все пак и Хък е там... Директно рутвам против този отбор. Го ненавиждам. Като вече на полуфиналите Нью Йорк Екселсиор, според мен, ще, който иде отбор, ще ги бият просто. За Лос Анджелес Гладиейтърс и Лос Анджелес Валиант имаха много добро представяне. В смисъл имаха добро представяне всичките сезони. Пак бяха такива по-консистент от Boston Uprising. Защото винаги трето, четвърто, пето място или шесто дори, винаги бяха някъде там. Вече London Spitfire имаха началото добър старт, нали, в началото на сезон 1. Първия и втория стейдж и после не са имали чак толкова добро представяне. Да, така точно така. После вече стана по-кофти, но все пак успяха да се класират за плейофите. Като смятам, че от долния бракет London Spitfire ще излезат срещу Valiant и даже ще са на финал срещу New York Excelsior. New York Excelsior мисля, че са главните финалисти, победители. Да, демек, те ще са едните финалисти, а другите... London Spitfire. Мислиш, че те ще бъдат. Няма да са LA Valiant. Не. Добре, ще видиме. Добре. А на гранд финала кой мислиш, че ще спечели? Нью Йорк или London Spitfire тогава? Нью Йорк Екселсиор, защото те си като цяло се носят, може би една идея даже на по-високо ниво като играчи. Добре, и аз имам един друг въпрос. От тези отбори, които са с имена на американски градове и така нататък, колко от тях не са корейци? Значи от Нью Йорк Екселсиор и от Лондон Спитфайр са изцяло корейски съставите им. Ага. Като... Да. Ясно, що Нью Йорк се представят така добре. Добре. Boston Uprising вече има... Там са, мисля, че един или двама играчи. Philadelphia Fusion и те също имат малко играчи. Малко играчи, които не са корейци. Не, малко играчи, които са корейци. Добре, добре. От Los Angeles Gladiators също така. Los Angeles Valiant направиха някакви трейдове, така че вече имат по-голям час като корейски състав. Ага, да. Имат повече. Разбрано. Демек, който има корейци, се класира по-напреде. Малко е така ситуацията. Ясно. Но ето пък, примерно, Seoul Dynasty, което е един от топ отборите, беше на Apex преди Overwatch League. В момента дори не успяха да се класират и на плейофите. Да.
няма ги добре. А, и нали, тази лига пак не е заключена за някакъв регион, просто е за който може да си позволи да участва в нея. Точно така, да. Добре, окей, ясно. И ми остава да видим какво ще се случи на плейофите на 11 юли, които започват. А до тогава имаше понеже 4 седмици не сме си говорили за Overwatch и не се е случвало. Има 4 клипчета топ плейс, които можем да ви пуснем или по-скоро вие може да отидете и да гледате. Някакви финални думи за Overwatch или нещо, което искаш да допълниш? Еми, че с нетърпение трябва да очаквам, нали, да вече финалите там и четвърт финалите, полуфиналите, защото там вече е доста интересно, като цяло как се представят. То е някакъв стадион там, сигурно. И Blizzard Arena и вече на финалите на Barclays Center в Нью-Йорк, което ще е още по-грандиозно. Финалите на 27 юли и 28. Точно така, да. Добре. Еми супер, тогава ако скехте на Overwatch, гледайте Overwatch. Няма да ви пускаме топ плейс видеята. Има линкове, ако не тук по екрана в YouTube записа, има в описанието долу със сигурност. И на 4-те топ плейс видеа. Мерси, че гледахте. Стефчо, финалните думи са твои. Ми продължаваме напред с сезон 2, очакваме и така. Добре. Чао, чао. Time is burning and they're just barely keeping it alive here, Los Angeles Valiant, but that is going to be it. Dallas Fuel hold.